Здравейте всички, аз съм едно. Така, да започваме. Така заради порода току-що. И да... Що да успехме в начало го заснем, обаче не се преработва какво. Вършим се преработва и е това така. Ами, сега докато си взема дърво малко, ще дам на пауза. Да някой ще скама гледа как се подърво. Айде, ще се видим след малко. Гледа дърво. Не е много, ама. Така. Смятам някъде и тук да ми пуща. Само да ми се позициони така. Ще смятам да снимам и на сервер. Мисля, че гледахте ми предишния епизод, дето във втора, в един сервер, на България. Проектът ще продължи, защото нам не сме баннали и така. Надявам се, че ще продължи. Извинете, че съм объркал в описанието, че съм писал, че ако не ме банна, ще спра да снимам. Имах предвид, че ако ме банна, ще спра да снимам. Обаче малко се побърках. Беше много късно, той сега е късно, 20... Но е към 1 часа. Извинете, че просто дълго време не правих клипове, обаче просто нямах възможност да правя клипове. Програмата ми просто беше развалила. Трябваше да преинсталирам, да си играя голямо нещо. Сега става да отсъства, това е един много спешен там. И такова. И не успя да снимам, не става сега да беше да снимам. И сега плашно също. Аз ще позирам да стане ден. Така, дами и господа, завърнах се. То пък къде отиде са. Завърнах се и тук при мен беше Вълкале. Както виждате, още не е тъмно, още не е светло на вън, ще ви говоря. Ама става по-светло. По-светло става. И надявам че стана къде да се справим на това. И това много да се просто съм се допуснала и така трябваше да се ги инсталирам. Ето аз ще го спра, ако искате даже. Ето, спирам го. Да не мислите, че чипвам. Ето, спрал съм модуса. И да продължаваме напред да копаем. Да видим какво сметам. Ето, ще намерим на пол. Ето така. Вече се направи гледата. Сега ще направим. Някакво много скъпо да покажем какво ще направим. Така, 8 торча, сега ще ми бъде. Аз имам план да сега в самия този клип да ми се преместя в сервер и ще аз съм на синглплеер на игра. Да се преместя в някой сервер, да играя с Вълкале. Ако да не си гледам, естествено. Нормално да го си гледам.
няма вкусно, обаче абонирайте се за по-дълги клипове. Ето го и Велкале се включи. Велкале, кажи нещо пред камерата. Какво? Кажи нещо за зрителите, които гледат. Аз съм тук къде е стигнал. Абе, просто кажи нещо. Добре. Толкова аз не знам, ако ти почнеш да имаш клип, как ли ще държиш. Аз защото не те знам, докъде ще стигнал и за това. В момента си правим мина, абе просто коментирай. Пишат ми. Така. Значи дано ни излезе късмета, намерим нещо повече от този колкото да намерихме. Това не е нещо. Този спокойно една. Трябва да купайте мина, защото може да намерите всякакви богатства, диаманти. Да, това да знам. Да не мислиш, че правя клип за този мод, вече съм го правил. Добре, да знаете едно. Емералдите се търсят. Трудно. Великове, нали се знаеш, че аз реално снимам клип. И това, което ти го казваш, ще отиде в интернет. Ми да. Емералдите ще се намират трудното, това е вярно. Да, вярно, ще се намират 10 или 20 пъти по-трудно с диаманта. Поне в 1.5.2 май беше или в 1.5. Само е, че е малко по-лесно се намират. За сега не ми е никак късмета, я да видим навънка. Не знам за късно да ти бъде това толкова близо. По-нататък ще правя геймплей на играта Slenderman. И се надявам да ви хареса. Също така смятам да правя геймплей на Amnesia, само за да колкото остане. На Amnesia? Да, на Amnesia. Тази игра е много страшно. И Slender е страшно. Не е повъртал. Ами, дами и господа, малко ще ползвам. И аз в Велкале сега ще влезем в, например, Ironcraft. Не знам. Да, това майче е банът в Ironcraft. Значи, сега ще изберем се. Пишваме. Айде, ще видим. Така, дами и господа, един незначителен въпрос само да ви кажа, че имам 300 абоната в скайпа си. Ако искате ме добавете, ще дам линк за моя скайп. Ето го скайпа на DangerBG, ако гледате, правя му реклама. Скайпа му, ето не знам да го видите добре. Там. Ще да не си го видите, си го запишете. Искате да кликна на пауза. Така, още няма спирам, така че ще снимаме на Ironcraft, като ще видим. Хайде, вече ще видим. Добре, компютрикс. Едно. Коя ти е класата е?
Ти самостоятелно или в групова игра снимаш? Стига. Ох, и аз съм. Маш игра, ама ти нали ми викаш, че е самостоятелна игра. Добре. Какво станеш,